Благодарим ти. Ние продължаваме с една история от Варна, нападение от питбул. Дали да не го наричам свободно отглеждан питбул, защото така излиза. Без спазване на правилата. Не просто, че няма намордник, не просто, че напада една жена, докато си разхожда кучето. Собственика изчезва в един момент и даже каза, спокойно той ще пусне. Ще говорим за това, но първо да видим видеото. Да го видим. Самата жена, която е нахапана, казва, че проблема не е в животното, не е в така определената опасна порода, която всъщност не е опасна, а е в стопанина. Стопаните са по-диви животни обикновено. Да видим. Репортаж на Емил Дамянов. Всичко започва, когато Илка Антонова разхожда своето куче по една от оживените улици във Варна. Тогава обаче внезапно ги напада питбул. Кучето директно дойде отгоре ни. Не да дойде да го подуши или нали, запознанство с кучета или игра или каквото да било. Директно с ръмжане скочи. При първия опит да скоча върху кучето, успях с крак да избутам питбула. Започна да крещи, защото нямаше стопани наблизо. Кучето беше свободно пуснато, без каишка, без повод. Без абсолютно никакъв надзор, почнах да крещя някой поне да се отзове, защото минаваха хора, но явно хората ги е страх от питбули. Силвия, която е управител на близкото заведение, чува виковете на жената и се притичва на помощ. Аз излязох с такива материали от първа необходимост, нейната рана, нали, като видях, че е била охапана. Според очевидци, собственикът на питбула, който е бил и клиент в заведението, не е реагирал адекватно. По някое време се появи някакъв мъж, явно стопанина на кучето, с абсолютно неадекватен, толкова спокоен, само си го хвана за каишката, сиди и ме гледа, аз крещя, нали, да направи нещо, хвана си само каишката на кучето, гледа ме в очите и ми казва, спокойно, той ще пусне. По думите на управителя на заведението, питбулът е бил отвързан и преди инцидента. Ние допускаме, нали, хора с домашни любимци да идват, аз го помолих да му закачи повода за всеки случай. Той каза, че по принцип няма проблем, кучето си играе и общително. И наистина, реално нямаше проблем с останалите посетители. След инцидента, мъжът е избягал от мястото с кучето си, а жената е подала жалба в полицията. От общината отчитат, че случаите от такъв тип са често явление. Доста често получаваме сигнали за точно за животни от тази порода. Всички знаем, че те са агресивни по природа. И безотговорното отношение на техните собственици е повече от полицаемо. Ако бъде установен гражданин, който разхожда домашния си любимец без повод или пък без намордник, и в двата нормативни акта предвиждат глоба, която е фиксирана 100 лева. А пострадалата жена споделя, че не животните, а хората са причина за подобни инциденти. Моя призив е просто хората да си държат кучетата на повод в града, особено това. Нямам нищо против питбулите, хъскитата, ротвалерите или което и да е. Имам против хората да не си държат кучетата на повод в града. За Здравей България, Емил Дамянов. Явор Гечев, фондация 4 лапи. В случая, ако го открият този, тръгнал си от мястото господин, какво ще му се случи по закон? Могат да му се случат няколко неща. В зависимост от това какви ще ти е нанесло животното. Ако са средни телесни повреди или нещо по-сериозно. Не са в случая. Не са в случая, но в този случай вече той търпи наказателна отговорност, т.е. може да влезе и в затвора, освен глобата. А когато става въпрос за леки телесни повреди, съгласно Закона за ветеринарно-медицинската дейност и Закона за защита на животните, може да получи глоба, която е между 100 и 250 лева. Достатъчни ли са санкциите според вас, като затягане, като солени глоби? Говорихме преди да влезем в ефир, че са били правени ни предложения, минали само на първо четене за по-солени глоби. 500 лева да не се разхождат в детски площадки. Той сега не могат да се разхождат в детски площадки. И 1000 лева за липсата на намордник. Поправете ме, ако греша. Вижте, то няма значение колко са сериозни глобите. Въпросът е, че като няма контрол, като не се прилагат текстовете дори от съществуващото законодателство, резултатът е един и същи. Отделно, че като цяло нашето законодателство добре е регулирало доста аспекти от така и хуманното отношение към животните, отглеждането на животните, но за съжаление има сериозни пропуски по отношение на развъждането, на контрола върху собствениците, на контрола върху търговията с животни. И това го виждаме всеки ден, защото едно куче може да бъде агресивно поради ред причини, включително и ако е отглеждано при неподходящи условия още от развъждането му.
Но там никой не следи. Не се водят абсолютно никакви статистики за това какви животни се развиждат, какви са развъдчиците, защото и това има значение, какви животни се продават, какви животни се придобиват, съответно и отглеждат. Така че там са основните пропуски в нашето законодателство и резултатът е на лице. Такива случаи са почти ежедневие. Кой трябва да контролира? Контрол не виждаме до такава степен, че дори сме забравили кой трябва да контролира. Да налага санкции, да проверява, вие казвате, развъдник, агресия да се преценява на такива животни. Това, което според сега съществуващото законодателство трябва да се направи, контрол е в ръцете основно на Българска агенция по безопасност на храните, като контролен орган по закона за ветеринарно-медицинската дейност и закона за защита на животните. Също така общините имат своята роля и своите контролни функции по отношение на контрол върху това как се отглеждат в домашни условия животните и дали са регистрирани, чипирани и така нататък. За съжаление, това нещо не се прави. Варна, между другото, е един от лошите примери за това как не се правят неща. Защото има добри общини, които вече дават добри практики. Варна не е сред тези общини. И, честно казано, не мисля, че там скоро ще има някакво положително развитие в тази насока. Трябва ли да има централизиране на този контрол? Защото вие изброихте няколко звена, които следят по принцип, контролът в момента е доста размит, защото от една страна, според закона за защита на животните, собствениците имат отговорност за това да не допускат животното им свободно да се разхожда. От друга, и там контролът е на Агенцията по безопасност на храните. От друга страна, според закона за ветеринарно-медицинската дейност, всяко едно куче трябва да бъде извеждано на повод, а агресивни такова определено е ясно и с намордник, но там контролът е на общините. Има една колизия в този случай, една неяснота и това води до прехвърляне на отговорност. Да. Защо Агенция по храните? Агенция по храните... Винаги съм се чудил. И аз вече се чудих. Звучи като, да, че нали, аз с храна ги свързвам, а не с куче. Агенция по храните е наследник на Националната ветеринарно-медицинска служба, която преди контролираше всичко свързано с животните и поради тази причина контрола остана в функциите на тази агенция. Но лично моето мнение е, че е добре да се мисли за създаването на нова агенция, която да се занимава единствено и само с контрол върху хуманното отношение към животните, включително и върху начините на отглеждане на домашни животни. Имам предвид животни компаньони. Такава агенция би помогнала първо за по-добър контрол и второто, което е и за изграждане на по-хуманно отношение към животните. Дайте добър пример, който можем да приложим. Не е свързано с много средства, но пък е ефективно и работещо. Като не може да го измислим сами, поне да го препишем и приложим. Примерите са многоброй. Например, в Германия не е задължително дори животните да се водят на повод. Там отговорността е изцяло на собственика, но там ако възникне инцидент, санкциите са много по-сериозни. Може да дадем примери с съседна Гърция. Но явно се и налагат, не просто написани. Той може да напише 100 000 глоба. Разбира се. Санкциите са в високи глоби. В какъв порядък са? За какво сте чували? Ще ви излъжа, но от порядъка на няколко стотин евро до няколко хиляди. Не е малко, да. Не е малко. В Гърция, например, за изоставяне на домашен любимец на улицата, санкциите са от порядъка на няколко стотин, пак до няколко хиляди евро. Прилагат ли се въпроса? Прилагат се. На различните места по различен начин, но се прилагат. У нас това, което прави впечатление, че като цяло не се прилагат тези санкции и затова законодателя минава на едни безсмислени решения, като това е кучето задължително насякъде да е на повод, което е един мъртъв текст, той е неработещ текст, защото много собственици просто не могат да водят кучето през цялото време на повод. Той има нужда от игра, има нужда от да изразходва тази енергия. Да ухапе някой от време на време. Ако ухапе някой, собственика трябва да си носи отговорност за това нещо, за да си прецели да ми не я носи. Да. Конкретния случай да се върнем на финала на разговора, за да попитаме за тази порода, опасна ли е тази порода питбул, да го кажем така. И всеки един ли може да закупи питбул? И трябва ли това да е така? Всъщност, стопаните не трябва ли те да минават през някакви... Така, може би ще прозвучи глупаво, но... Чух изказването и на заместник кмета на Варна, което издава една ниско ниво на компетентност. Няма опасни породи. Има опасни собственици. Всяко едно куче може да бъде опасно, ако се отглежда по неподходящ начин. Има обаче породи, които са по-едри и които могат да бъдат по-опасни от гледна точка на това, че могат да нанесат с ухапване. Дори да е с намордник да ви бутне едно такова куче, може да ви се бори на земята и да пострадате сериозно. И именно там е отговорността на собственика. Когато си взимаш такова куче, ти трябва да знаеш какво си взимаш.
и трябва да положиш съответните усилия да го възпиташ това животно. За съжаление, много трудно може да се вмени това на безотговорните собственици, а пък породата питбул страда от това, че там има две групи собственици. Добре, да, какво правим с тези стопани? Едните са много отговорни, другите са много безотговорни. Безотговорните хора, които дори сега тръгват да търсят да си закупят такова. Отваряте който и да е сайт за обяви, срещу 150 лева може да си вземете куче, което прилича на питбул, на американски стафордшир териер, защото вярвайте ми, за 150 лева няма да си вземете качествено разведено куче, но хората предпочитат да си вземат такова кученце, което след това, което най-вероятно идва и от развъдника със съответните и поведенчески и здравословни проблеми, върху което те не полагат никакви усилия, за да го възпитат, за да го социализират правилно, и това животно може да предизвика ето такъв инцидент. Но отново казвам, отговорността е изцяло на собственика и трябва да се търси тази отговорност на собственика, а не да се четат законите. Ми той, понеже кучето не е причинило тежки телесни повреди или средни, значи... Кучета ни яли. Това е положението. Това ми е извода и по отношение на законодател. Видяхме, че миналата година на първо четене е почнал някакъв закон. После са го спрели и зарязали в чекмеджето. Проблема в писането на законите е, че няма компетентност и на ниво Министерство на земеделие и храни и на ниво Народно събрание. И когато навлезат народните представители малко по-дълбоко в тематиката, както се случи миналата година, те осъзнават, че нещата не са толкова прости. Просто ще задължим всички ходят с кучета, с всички кучета с наморници и това ще реши проблема. Няма да го реши проблема. До след няколко седмици, когато пак ще има нахапани хора и пак ще се говорим, така ще се случи, между другото, и сега. Преди две седмици в същото студио, в същото предаване, правихме същата тема. Ще направим рубрика. За жалост, те са нахапаните тази седмица. Да, много неприятно. Ами, те се редуват случаите. От една страна виждаме нахапаните, от друга страна виждаме и пострадалите животни, защото много често агресията от животните е и защитна реакция. Много често агресията от животните е и резултат на полово поведение, особено при мъжките кучета, а няма текст, който да задължи собствениците на такива кучета да кастрира домашния си любимец, при положение, че няма да го използват за разплод, или ако не го кастрират, ама наистина да си го водят само. Да видим дали ще бъдат извадени отново на масата законодателни промени и тяхното продължаване. Вие като организация дали ще инициирате пък някакъв дебат? Ние сме внесли нашите предложения още миналата година. Имахме срещи с госпожа Атанасова, която беше вносител. И за съжаление, нещата след гласуване на първо четене потънаха някакси и приеха се промени в същата част от закона за ветеринарно-медицинската дейност, но в съвсем друга насока, така че нещата станаха съвсем объркани. Така де, до съвсем скоро. Благодарим.